Днес си мислех, какво е талант? Дали е нещо, което идва просто е така от ръки, с лекота? Нещо, което си роден, призван, трябва да го правиш. Ти си избранникът. Или нещо, което просто другите виждат в теб, че ти правиш много добре. Истината за мен е, че ти наистина може да имаш някаква даденост, да правиш нещо много добре. Обаче ти ако не продължаваш да го правиш отново и отново, ако не ти е страст, ако не ти е да си заребен да го правиш, да го правиш все по-добре и по-добре, то просто ще изчезне. В смисъл, таланта, окей, ще ти се отдава един-два пъти, но няма да има трудност, няма да има сладкото нещо в това да го правиш. Има други хора, които, аз това нямам талант да го правя, това ми е много трудно. Окей, обаче искаш ли да го правиш? Защото ако искаш да го правиш и го правиш отново и отново, мани таланта, ти ще станеш добър в това нещо. Просто защото си вложил усилията да го направиш. Май не вярвам в таланта. Вярвам в това, което не дърпа отвътре. Да дойдеш, да го почнеш да го правиш колкото имаш ентусиазъм, да не се отказваш при първата мислука, при първата грешка, при първата трудност, но да продължиш да го правиш. Не защото това ти е таланта, а защото на теб ти е интересно да го правиш. И ако преследваш интереса си, ентусиазма си достатъчно дълго, то ще стане по-добро. Вярвам в ентусиазма, който е разтеглен до максимум и го правиш толкова много пъти, докато най-накрая и тук така станеш това, което искаш, или постигнеш това, което искаш, нарисуваш картината, която ти си решил, изглежда по начина, по който ти си решил. Да, може би от 500-ния път, когато я рисуваш, но някъде този ентусиазъм ще те отведе. Таланта може и да е там, може и да го няма. Няма никакво значение, ако имаш ентусиазъм и вдъхновение. Просто виж къде ще те отведе вътрешният ти ентусиазъм.